Аз казвам се Вили Прагер. Правя изкуство. Ми наричат го съвременно. Аз го наричам мое. Мисля, че никога не съм се занимавал с традиционно. След като прочетох Подигото, преминах към съвременно. С това Transformability, един перформанс по авторски текст на Боян Манчев със средствата на мюзикъла. Ето така. В текстовете на Боян винаги има твърдения, но аз се старая да приложа моите твърдения в представлението. Тук имаше нещо, което аз доста бързо или поне малко разбрах. Аз започнах да работя по този перформанс в Берлин, в така наречените студия, Уфер студия. И там работихме с Тиан Ротевел от Холандия и Соня Преград от Загреб. И двамата ще дойдат в София специално на фестивала за свободен театър. Свомато. Акт. Фестивал за свободен театър. 14-18 ноември. София. Заповядайте. Заповядайте.